благодаря. Признанието на крас, организатор на годишната награда за моден стил и шоу бизнес. Евгения наистина се оказа неуспешната химично-мускална формула и началото на първият по-различен, нестандартен мускален фестивал, организиран и ориентиран върху електронната ден сцена, бе поставено на 8 декември в Дворец на културата и спорта. Се състоя 10-20 часовия спарти маратон с 10 диджея и гост-звезда с изпълнение на живо, с което разчупихме атмосферата в морската столица и заредихме всички фенове на електронната музика с положителни хаос и техно вибрации. Благодаря на Калоян Георгиев, Будна Варна, за медийния съпорт през цялото време. Благодаря на всички. Браво!